Първият сушилен барабан, изцяло българска разработка, вече работи. Тежкото съоръжение е проектирано и изработено във фирма Бест Техника, тежко машиностроене Радомир и от 12 юли 2009 година произвежда тежка сода в Девненския завод Соловей Соди. Радомирският изсушител е основната част от четвъртата линия за тежка сода и с успешното му пускане приключи важна част от инвестиционната програма на завода, която е на стойност 250 милиона лева. В барабана са вложени стотици часове проектантски труд, а транспортирането му от Радомир до Девня и монтирането му на място през декември 2008 година бяха истинско предизвикателство. Най-важното е, че това е първото съоръжение, което е произведено в България. В момента в завода, в който се намираме, работят японски, френски и немски съоръжения. Това е един проект, който се планува повече от 20 години, но така е, че сега му дойде времето. И ние успяхме съвместно с специалистите от завода на Соловей в Девня да се справиме и да произведем едно съоръжение, като голяма част от инженерната подготовка е правена в Радомир по проект, който е специфично ноу-хау на фирмата Соловей. Най-големите технически предизвикателства бяха да успеем за цялата тази сложност на този процес да реализираме в едни срокове, с които би могла да се гордее всяка една фирма. Иначе така иначе този тип съоръжения на нас ни е познат. Подобни съоръжения се използват и в циментови фабрики, също така подобни съоръжения има в Агрополихим и навсякъде другаде, където огромно количество насипна маса трябва да мине някаква термична обработка. Основното предизвикателство беше, че това е едно сложно съоръжение за химическата промишленост, с което нашите конструктори трябваше да се справят. Колектива на Бест Техника, както конструкторите от Радомирския завод за тежко машиностроение, Централния софийски офис и офиса ни на фирмата в град Варна. Удовлетворени сме, че всичко мина успешно и съоръжението беше доставено по предназначение. Документацията, която разработихме, беше конструктивна за изработването и инструкции за транспортиране и монтаж на сложното съоръжение. Първият изцяло български ротационен изсушител тежи 160 тона, дълъг е 30 метра, а диаметърът му е 5 метра. За превозването му от Бест Техника наеха специална техника от чужбина, а някои мостове по пътя от Радомир до Девня бяха допълнително укрепени, за да може да премине камионът. Транспортирането само по себе си беше самостоятелен проект. Справихме се за кратко време. Естествено, да се транспортира едно съоръжение, което е дълго над 30 метра и тежи 160 тона, е едно сложно техническо начинание, което заедно с фирмата превозвач успяхме да реализираме в разумно кратки срокове. Една от най-важните части на барабана са нагревателните тръби. Общата им дължина е 5 км, двама работници са ги напасвали вътре цели 3 месеца. Най-трудното, което беше да се справим в България, е, че такова съоръжение не беше разработвано и сме удовлетворени, че нашия колектив се справи успешно под ръководството на фирмата. Най-трудното е, че това съоръжение се изработва, проектира и изработва в България за пръв път. И за това съм удовлетворен от успешния завършек на монтажа на съоръжението, което виждате зад мене. И благодарение на колектива от Варна и София, Бест Техника Радомир, успешно се завърши съоръжението и се монтира в цеха тук за тежка сода. Най-трудното е самото вдигане, завъртане и монтажа му на местото, където ще работи. Първо са часовете изчисления и проверки на хартия, след това прецизната подготовка на място.
Бест Техника е наследник на заводите за тежко машиностроене. Специалистите и в Радомир, в бюрата в София и Варна вече 18 години залагат на високите технологии и разработването на собствени технологии. Заводът е традиционен производител на пристанищни съоръжения, на оборудване за енергетиката, металургията, въгледобива, добива и преработката на минерални суровини, циментовата, химическата промишленост. Бест Техника изработва и оборудване за атомни електроцентрали. Въпреки това, проектирането и монтирането на Девненския изсушител беше особено важно, защото проектът е изцяло български. До сега нашите заводи са ползвали подобна техника, произведена във Франция, Германия и Япония. Как протече операцията в Девня? На мястото на новата линия инженерите на Бест Техника до последно сверяваха разположението на сапаните с чертежите си и правиха измервания. Сапаните, с които 400-тонният кран трябва да повдигне барабана, бяха дублирани, естакадата проверена за последен път. След укрепването и първоначалното повдигане на барабана, тежкотоварният камион се изтегли. Тонният цилиндър се издигна още във въздуха, завъртя се на 90 градуса и прецизно легна върху предварително монтираната естакада. След толкова подготовка и проверки, операцията по завъртането и поставянето отнема само около 30 минути. Общото време за проектиране и монтаж обаче е над 35 000 часа. След това изсушителят се плъзва по релсите до мястото, където ще работи. Започва прецизното наместване на барабана, свързването му с гранулатора и техническите проби. Общото тегло на съоръжението вече е 260 тона. Сушилният барабан е най-големият проект на Бест Техника за 2008 година, но във фирмата са правили и по-големи съоръжения. Уникалното в случая с барабана за солове и соди е изцяло българското ноу-хау.
това е всъщност комбинация от много технически решения и възможности, които всеки клиент може да оцени. Ние се надяваме, че не само фирмата Solvay може да бъде наш клиент за подобни съоръжения, разбира се, могат да бъдат и други фирми в различни отрасли на тежката химия и не само там. Няколко месеца продължиха напасването и техническите проби, преди на 12 юни 2009 година новият сушилен барабан да заработи официално като част от производствените мощности на Solvay Соди. Тази съвсем нова линия, която е много впечатляваща, има 400 000 тона годишен капацитет и е един от основните приоритети в инвестиционната ни програма. Качеството на съоръжението и на продукта отговарят изцяло на европейските стандарти, а споменатото увеличение на капацитета с 400 000 тона годишно означава, че заводът вече ще произвежда с 25% повече тежка сода. Ние сме фирма, която работи за тежката индустрия. Това, разбира се, означава и тежката химия, но това означава и много други отрасли, като металургия, като минерални суровини, енергетика. Това беше един впечатляващ проект, който е възможен само благодарение на наличието на такъв сериозен инвеститор, какъвто е Solvay, но и работата, която се свършиха от българските фирми, доставчици, които практически доставиха основното оборудване, което ние в момента имаме удоволствие да наблюдаваме, също беше много добра. Това е една мечта, която продължаваше 25 години на практика и сега вече придоби своята реалност. Негово превъзходителство посланикът на кралство Белгия Марк Микелсен и консулът на Република Турция Исмаил Сефа Юджеер, които също бяха гости на церемонията, подчертаха важността на новата линия, която заработи благодарение на проектантите и инженерите на Бест Техника Радомир. Кризата се отразява първо с намаляване на новите поръчки, второ с затруднени плащания. За съжаление и в този случай това е така, но се надяваме, че въпросите с кризата така иначе ще решат. Процесите в инвестициите в тежката индустрия са дългосрочни, 24 месеца, 36 месеца и би трябвало да се осигури една непрекъсваемост на нашата работа, която за сега успяваме, ако, разбира се, кризата не продължи дълго. През 2009 година Бест Техника тежко машиностроене Радомир записа още един сериозен успех. Фирмата произведе и достави на свои финландски партньори 400 тонна мелница за смилане на медна руда. Това е най-тежкото съоръжение, произвеждано досега в завода. Мелницата е и една от най-големите, произвеждани досега в света.